Здравейте, приятели! Добре дошли в канала ми! Днес предлагам да приготвим сиропирани сладки с дъх на кокос, които се приготвят много лесно и бързо. Получават се много мекички и сочни сладки, които направо се топят в устата. Започваме първо с приготвянето на тестото, за което ще са ни нужни 2 яйца на стайна температура, които ги разбъркваме хубаво. Добавяме 1 чайна чаша олио и продължаваме с бъркането. Една чайна чаша кисело мляко. Добавяме още 1 чайна чаша гриз, 2 пакетчета бак пулвер, 2 супени лъжици кокосови стърготини и 1 пакетче ванилия. Постепенно добавяме 3 чайни чаши и половина брашно до получаване на меко тесто, което не лепка по ръцете и е приятно за работа, което се оформя лесно. Три чайни чаши и половина брашно на мене ми бяха достатъчни, но вие пак добавете си брашното постепенно, защото на вас според големината на яйцата може да ви отнеме и по-малко брашна. Ето вижте, точно по този начин трябва да изглежда тестото, което да се оформя. В чиника си приготвих 1 чайна чаша гриз и започвам с оформянето на тестото. Като си правя топче, след което разточвам леко и оформям цилиндърче, което обилно овалвам в гриз. Ето вижте как оформих сладките, които ще ги подредя в тава, предварително която съм намазала със съвсем малко олио.
Пека ги в предварително загрята фурна на 180 градуса за около 40 минути. Трябва да са много хубаво розовели. През това време си приготвям сиропа, което не се вари. Като в купа съм сложила 4 чайни чаши захар и добавям 1 литър вода. И разбърквам, докато захарта напълно се стопи. Ето ги напълно изпечените сладки, които ги оставям за около 5-10 минути да се охладят и след това ги заливам с студения сироп. След като сиропираме сладките, задължително ги оставяме за една нощ в хладилник, да може добре да се сиропират и да станат мекички. Ето го десерта на следващия ден, който си е попил почти целия сироп. Станали са мекички. Ухаят невероятно на кокос. Също отгоре пак ще ги поръся с кокос. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да се абонирате за канала ми. Бон апетит!